Иляна е една от малкото, които от рано се ориентира къде и какво иска да работи. Тя е рецепционист в IT компания, а през нея на ден минават десетки служители, документация и материали на компанията. Обичам да работя с хора, независимо по какъв начин, и заради това се насочих към рецепционист, тъй като въпреки, че работата ми и задълженията ми са доста ограничени, има накъде да надграждам. Дори да имам парите, за да живея без да работя, струва ми се безсмислено. В компанията на Николай, в която работи и Иляна, се стремят да назначават млади хора. Работната ръка е разнообразна, като по думите му по-възрастното поколение се опитва да предава опити на по-младите. А голяма част от моите хора, които кандидатстват при нас поне, кандидатстват за дадена роля, но понякога не вникват много в това какво търси работодателя. Тоест, по-скоро кандидатстват на хикс места и където стане. Това е характерно за цяла Европа, застаряването е характерен проблем за Европа. България се отличава обаче от другите страни с това, че има по-висока смъртност и по-ниска раждаемост. Можем да търсим резерви и е много важно да се умеем да управляваме различията между всички тези възрастови групи, поколения на пазара на труда. А според Николай? Определено има такъв тип млади хора, които бих казал нямат реална оценка на възможности и на претенции. А това аз не бих казал, че и те са и виновни за това. Хората трябва още в една по-млада възраст така да се ориентират и да виждат що е то труд и работа и къде да се насочват. По данни на Националния статистически институт, през второто тримесечие на годината безработните в България на възраст между 25 и 34 години са 29 000 души.